Ти по-внимателен си с Борисов. Аз не знам как точно си го усетил, ама като ми казваш преди малко дали ще подкрепим вота на БСП и тъна, почвам да се притеснявам. Явно чета някакви медии, които не са. Почвам да се притеснявам за твоите източници на информация. Човек, онен ден слушах 2 часа предаване за ползите от зелената сделка. Искаш ли да ти кажа ползите от зелената сделка? Ми увредил се да ти кажа. Не, как можеш да слушаш 2 часа за нещо подобно? Аз ти казвам, аз в момента изследвам БНТ. Аз в момента изследвам онова как ме лъжат. Аз трябва да седна, да започна да правя кое изречение как ме лъжат. Усещам, че ме лъжат жестоко и аз вече не мога да помня вече как точно ме лъжат, но ме лъжат.